заради увеличената заболеваемост от остри респираторни заболявания и вирусни инфекции в Хасково от областния щаб към регионалната здравна инспекция предлагат 1 и 2 февруари да бъдат обявени за неучебни дни и да се слеят с междусрочната вакансия, която от 3 до 5 февруари включително. Така децата ще почиват общо 5 дни. Очаква се решението за обявяване на грипна вакансия и епидемия в региона да бъде одобрено от Министерството на здравеопазването. Все още не е ясно дали децата ще се обучават онлайн или защо няма да имат учебни занятия. Началникът на регионалното управление на образованието Силвия Касабова не успя да отговори на въпросите ни, а като мотив посочи, че е в отпуска и не е уведомена за решенията на щаба. Очаква се утре официално да стане ясно кога и как ще почиват учениците и какви са останалите мерки за ограничаване на заразата от грип.